Добро утро на всички. Накратко ще разкажа какво видяхме ние на безплатен паркинг за караванери или хора, които притежават, а също така взимат под найем кемпер. Ние намерихме ето интересното съоръжение. Това не е къща за прилепи и не е спонсорирана или изградена от Бетман. Това е къщичка за лястовичките. Накратко този текст говори за това, че популацията на лястовички, особено този вид, е застрашена в Германия. И поради тази причина дадена община взе решение да изгради тази къщичка, за да може да помогне на лястовичките да се размножават и така да се увеличава популацията на лястовички. Това, което ние видяхме горе, това всъщност за вентилация. И така, тази община се грижи не само за караванери, но и за лястовичките. Ние се намираме в един град на река Елба. Градът се казва Винце. Пожелавам на всички приятен и по-слънчев ден. Чао, чао!